Сега ще ви оставя с едно интервю, което Алфа направи с Леонид Решетников. Той е шеф на един институт за стратегически изследвания към администрацията на руския президент. Много интересно интервю. Не е кратко, но чуйте го, вижте го, защото има какво да научите от него. Нека да започнем първо с повода за посещението ви в България, а именно прославлението на новоканонизираният светител Серафим Софийски чудотворец. За първи път в историята на руската и българската православни църкви един светец се канонизира от двете църкви едновременно. Като руската православна църква е направила канонизацията, а съответно прославлението ще го извърши българската православна църква. Как ще коментирате тази съвместна канонизация в контекста на вековната православна връзка между българския и руския народ? Това е въобще уникален случай в църковната история, не само на Русия и на България, а и въобще на православната църковна история, когато двете църкви сестри канонизират един човек и прославят един светец. Това е свидетелство и нашите близки духовни връзки, и това, че тези връзки много дълбоки, идват от история. Нали? Ние добре знаем, макар че последните 100 години в Русия, в Съветския съюз, това беше като закрит или таен смисъл. Но сега ние добре знаем, че България е била мост между Византийска империя и Русия за предаване на Христово учение на Евангелие от там в Русия. Нали? От тук ние получихме славянско Евангелие на славянски език, което е превеждано в Плиска и в Охрид. От тук идваха свещеници в Русия, като започна християнизация на Русия. Тук почти всички свещеници, които идваха в Русия, за да християнизират Русия, са били българи. Това е. И сега прославление на владика Серафим или на архиепископ Серафим, това е така точка в този процес. Не точка, може би възклицателен знак на този процес. И този знак означава и за велика бъдеще на руско-български връзки. Нали? България вече 25 години дружи с Америка и вече българи могат да направят някакви изводи. И мисля, че канонизация на владика Серафим сега, това е почетък на завръщане на руско-български отношения на нов етап, но са със стари дълбоки корени. Те не са корени съветско-комунистически, те са корени духовни, православни, от дълбочина. Защо аз включен в официална делегация, макар че не съм свещеник, нали? Понеже аз, когато работех в България, началото на 90-те години, бях възпитаван в православен дух от учениците на Свети Владика. И игуменя Серафима, и владика Домитиан, който ще участва в прославление, и от руски стари, тогава възрастни хора, иммигранти, които добре познаваха и бяха духовни чада, деца на владика Серафим. И така възпитаван от учениците на владика Серафим и постараях да направя нещо, за да архиепископ Серафим да бъде прославлен. И аз, и моята съпруга, която написа книги за българо-руски църковни връзки. И аз помагах на Комисията за прославление на владика със своите скромни усилия. И искам още веднъж да подчертая за всички българи и руснаци канонизация на архиепископ Серафим Соболев. Това е почетък
на завръщане на русско-български истински, приятелски, дълбоки братски връзки. И отново в това направление съвместната канонизация се случва в момент на геополитическо напрежение. В момент, когато в медиите, а и не само, все по-често се споменава думата война. Можем ли да приемем, че това е един вид, това светло събитие, един знак за това, че нашите два народа ще удържат на бурите и няма да допуснат да бъдат противопоставени? Това е един отговор. Сега Америка и Запад обяви война на Русия. Защо? Защото последните години те забелязаха, че Русия се връща като световна държава. Тя се връща на това место, което трябва да заема. Нали? Това е нейното место. Ние не сме Люксембург, не сме Белгия, не сме Швеция, ние сме Русия. Голяма, много голяма, дори и сега голяма, макар че изгубихме част от своите територии, но и сега много голяма. И ние се връщаме. Ние се връщаме на своето место. Процесът е тежък, но се връщаме. И започва една атака, мощна атака срещу Путин, защото той води тази линия, тази политика. Русия трябва да се върне като световна държава. Започна една война, започна един преврат в Украина. Той е направен само да ослаби Русия. Не за украинците става дума. Въобще не става дума за украинците. И никой не иска да мисли за тях. Става дума да, как е на български, да ударить по Русии снажно. Затова става дума за Сирия. Същото идва и на информационна атака. Има икономически санкции сега в Русия. Да? Макар че не виждам нито гладуващи хора, нито нищо, но санкции има и много санкции има. Нали? И сега с тази акция, с това прославление, това е отговор. Наше с българи отговор. На американски приятели, привет! Ние канонизираме, ние прославяме наши хора. За нас няма разлика, че той е руснак, а за руснаци няма значение, че той е станал светец в България. Това е общо. И ние отговаряме. Вие какво искате? Да разрушите нашите връзки от 1000 години? 1000. Нашите връзки по-стари от Съединените щати на Америка. Съединените щати на Америка е по-млади от Большой театър. Много по-млади. И по-млади от Царевец в Търново. Значително по-млади. Млади още, юноши. Още няма мъдрост. Има само ум и снага. Както казват руснаци, сила есть, ума не надо. Това е политика на Съединените щати американски сега. Сила има, а ум няма. Да? Докато Нюланд изреждаше фронтови държави в Европа, откриваха се командни центрове, а в България американски войници провеждаха антибунтовнически учения, цитирам, така ги бяха нарекли. Според вас каква е степента на риска американските марионетки в българското правителство да въвлекат страната ни в някакви враждебни действия спрямо Русия? Това ще бъде много, както ние казваме, печално, много тъжно, ако България иска трета национална катастрофа. Достатъчно е вече грешки. И аз не вярвам, че български народ ще позволи България да стане откровен противник срещу Русия. Не ми се вярва. Знам българи, да, има такива, но такива има и при нас в Русия, да, които са продукт на американска идеология. Да. Америка е агресивна идеологическа държава. Идеологическа. За тях е главна идеология. Америка ръководи целия свят. И има и при нас хора, които се подчиняват на тази идея и на тях им харесва да бъдат слуги. Но на повече българи, и както аз виждам сега България, на повече от младежи, млади българи, не им харесва. И на нас не ни харесва.
Ние искаме да бъдем самостоятелни, искаме да пазим нашите традиции, нашата вяра. Аз не искам моите дъщери и моите внуци споделят вярата на американци в демокрация и тези, както не знам как е на български при нас казват, еднополи браки. Да? Между мъже и мъже и т.н. Това е тяхната вяра. Ако искат вярват в това, заповядайте. Няма проблеми. Вярвайте. Но ние не искаме. Имаме своята вяра, своята традиция, имаме своя история. И тези неща са общи с българи. С сърби, с гърци, с словаки. Те са общи. Новия американски посланник в България, Ерик Сет Рубин, обеща да води, цитирам, борба с руската пропаганда в България. С просто око се вижда, че основните мас-медии всъщност обслужват американските интереси. Като много хора тук изтълкуваха неговите думи като заявка за разправа с противителните сили на българския народ и разправа с противопоставянето на тази политика, която в момента се води от нашето правителство. Според вас, как българския народ може да се справи с американския натиск, да се противопостави на подкупния политически елит и да смени геополитическия курс и се обърне към естествения си съюзник в лицето на Русия? Вижте какво, американците се водят тази борба вече в България 25 години. Резултатът не е много значителен. Народа не се променя много. И ще видим опит на този посланник. На нас това е на руснацка, чуем някакъв американски посланник идва и казва, аз ще водя борба в Русия за демокрация и свобода. Ние се смеем. Мисля, че българи също се смеят. Ние сме от друго тесто, ние сме славяни и на техните приказки реагираме по своя начин. А те не могат това да разберат. И не вярвам, че този посланник ще има голям успех тук. И съпротивата на българския народ, доколкото знам българи, колкото повече притискаш, толкова повече съпротива. Няма да се легнат. Няма. И не вярвам в никакви успехи. Успехи ще бъдат нашите, общи, руско-български. И те, американци, няма какво тук да търсят. Но ще намерят 10% от населението. Не повече. Не повече. И тази държава не е за американците. Не знам въобще как се усещат тук. На мой взгляд, неуютно по-руски, да? За американците тук. За нас е уютно, за руснаци. Макар, че пишат в вестници за нас всякакви глупости, атакуват, критикуват, фалсифицират, лъжат, но ние не четем много български вестници, особено сутринта. Да. Ние имаме контакти с българи и виждам, че идва едно отрезвяване. Особено казвам за младежи, които търсят, искат, не искат да се подчиняват, мислят за България. И има такива много. Преди 5-6 години беше по друг начин, по-малко. Сега все повече и повече. Така че, ако можете да предадете на този американски посланник, че неговата кауза вече е проиграна, изгубена на български, изгубена. И ако не знам, възрастен, средно, да не харчи тези години за безсмислена борба. Няма, изгубена, няма нищо да постигнат. Какво искат от България да направят Ирак, Афганистан, какво искат да направят Сирия, Ливия, какво искат да направят Албания? Каква може би борба с руска пропаганда? Руска пропаганда въобще тук няма, никаква. Това е, че той така се изрази. Ето, телевизия Алфа сега ме пита, това е руска пропаганда. Никаква пропаганда няма. С кого ще се бори? С българи. Ще се опита да направи от българи американци. Както от руснаци искат да направят американци. Няма да стане това.
И мозък и сърцета, най-главната сърцата са други. И нищо не направите, не измислите някаква пропаганда. Кой тук пропагандира? Кой? Вие знаете, аз не знам. Дори журналисти нямаме тук, новинари нямаме руски, един-два. Съвсем малко алтернативни гласове се чуват Въобще и те се няма, опитват да ги заглушат. И той ще води борба. С кого ще води борба? Измислици. Под американски натиск и с помощта на брюкселските бюрократи България провали Южен поток. Сега, след като Турски поток е един вид замразен, можем ли да очакваме в близкото бъдеще връщане към някакъв подобен проект, ако не е същия? Ще се върнем. На всяка цена ще се върнем. Още тази година ще се върнем. Ще се върнем. Но да, друг проект няма. Друг проект няма. Русия не може, на моя поглед е такъв, и на нашия институт. И ние тази позиция заемаме вече години наред. И нашето ръководство това знае. Ние пишем за нашето ръководство, за нашия президент. Ние не можем да разработваме стратежки проекти с Турция. Тактически проекти възможно, но стратегически, как е на български? Стратегически, да. Стратегически проекти с Турция, това не е възможно, ако ние сме сериозни аналитики. Не? А ние сме сериозни. Значи, стратегически проект е възможен с България. Аз преди това казах, че ние започваме да се връщаме. Сега е Бог с нас. Ние прославяме общ светец. И сега се връщаме. И мисля, че този проект ще бъде реализиран в близко време. Стария проект за Южен поток или някакъв нов? Той ще бъде модернизиран. Да, ще се опитаме да включим в този проект Гърция и да тръгнем в Европа, в Южна Европа. Това сега много зависи не дори от България, макар че от България много зависи. Зависи от Европа. Тя е в много тежко положение. И икономически, и политически, и морално. Много тежко положение. Европа, как е на български, ние казваме перед угрозой. Под заплаха на много голям кризис, от който тя може да и не излезе в сегашното състояние. Ще видим нови конфигурации, нови съюзи и дори възможно нови държави. Затова сега Европа, ако иска да оцелее, трябва да се откаже от абсолютно подчиняване на Съединените щати и да работи с Русия, както е работило преди 2-3 години. Нали? Такива връзки имахме много дълбоки, много интересни икономически, хуманитарни връзки. И сега много зависи от това. Ако Европа иска някаква поддръжка в тази ситуация, когато милиони вече беженци, мусулмани щурмуват Европа, ако иска от Русия поддръжка и не иска да загине като Европа, то Брюксел може да се откаже от притисък върху България. Смятате ли, че с мигрантския поток в Европа нахлува всъщност армия терористи, която е изтласкана от успешните действия срещу тях? Преди всичко нахлува друга култура, друга традиция и най-главното съвсем друга идеология, идея за смисъл на живота и т.н. Това е най-страшното. Да, в средата има терористи, има, както да няма. Има. Но най-главната опасност от това, че това е съвсем друго население, да? Други хора. И Германия, Франция трябва да избират. Или те ще се превръщат в съвсем други национални, ненационални вече
държави, да, някакви конгломерати. Или искат да се запазят като национални държави. Например, когато в Франция миналата година на улиците изашло 1,5 милиона французи против тези еднобракови. Аз казах на един французски приятел, казвам, слушай, аз мислех, че Франция вече отдавна умря. А тя още жива. Жива. И има много хора, които не искат сега да се откажат от Франция. Както и в България има много хора, които не искат да се откажат от България като България. Американците какво искат от нас? Ние да се откажем да бъдем руснаци. Ние да се откажем от Русия. Да? От България същото искат. Нищо друго не искат. Да се откажем. Какви са методи? Да? Какви са инструменти да се откажем? Нали? Да забравяме езика, да не пишем на кирилици, да пишем на латиници, да забравим традиции, да забравим собствена вяра. Тук има голям успех в България, да? С вярата. Нали? Да забравяме наши битови условия, както ние живеехме много години и т.н. Това са инструменти. Но това искат да сме, как те кажат, да сме европейци. Да, ние сме руснаци европейци. Ние допринесаха много в развитието на Европа, нали? Култура и т.н. Но едновременно ние сме руснаци. Ние имаме руска култура, руска традиция, руска вяра. Българи имат българска култура, българска традиция, българска вяра. Смятате ли, че мигрантският поток е умишлено направляван и може би цели унищожаването наистина на националните държави в услуга, може би на транснационални корпорации или... Знаете, съгласен съм. Тези сили, които се концентрират в Съединените щати, ние не можем да кажем, че те са чисти американски. Има в Америка хора, които не са доволни и се протестират срещу тези сили. Дали? Тези сили, тяхната политика, те са на остров. Но голям остров, там много далече. Нали? И тяхната линия сега, как да по-лесно да управляват света. Да направят от всички страни нещо полупротекторати, полудържави с хаос, с нестабилност, с такива процеси. Това се касае и Европа. Нали? За тях е много изгодно да Европа да бъде в такова състояние, нали? В това качество. Нестабилно, нещо такова, което много лесно се използва като марионетка. Нали? Да бъде слаба, да се откаже от своята самостоятелност и така нататък. Затова този мигрантски процес като почетък действително изкуствен, като почетък. Но, както винаги при американците, те започват, а после изпускат контрола. Аз мисля, че изпуснаха сега контрола. Започнаха те, както навсякъде. Започват, както с Сирия. Започнаха, изпуснаха джина от бутилката, той излезе и започна Даеш, Нусра, и те вече не е ясно за кого, бият вече и американците и т.н. Но в началото на процеса стоят те. За тях те решиха, че е по-лесно да управляват така, да създават хаос навсякъде. А те там, на острова, много далече, седят спокойно, пушат или не пушат. Освен на американците, вътрешните работи на България много често се намесва и Турция, особено в последно време. Има множество данни, които се появиха за съучастие на български политици в мръсните игри на Турция с Ислямска държава. Вие, мисля, че сме говорили за това, че понякога Турция използва мюсюлманите в региона за външно политическо влияние. Турция води последните 5-6 години много опасна политика. И за Балканите, и за нашия Кавказ, и за източно Средиземноморието, Сирия.
много опасна политика. Това е политика на неосманизма. Тя е изразена в известната книга на Давутоглу. Тя се личи от много изказвания на Ердоган. Ердоган много прилича на политик от фюрерски тип. Мечтае за голяма неосманска империя и ние трябва да се противопоставим на тази политика. В Турция има снаги, които против тази политика. И те протестират. Не имам предвид само курди, но и турци. Но за сега, политика на Ердоган много опасна за мира и стабилност в целия регион. И за България също. Аз искам да подчертая, че в България има турци, които много добре това разбират. И казвам и за последните изказвания на Ахмед Доган и на други политици турци, които много правилно поставят въпроса и понякога на мен ми се как да се каже, понякога поставят така, както някои български политици не могат да скажат. Да, и това е гражданска позиция и много правилна позиция. Друг е въпросът за подбудите, понеже имаше различни интерпретации за тази реакция. Да, но винаги, когато не е удобно нещо, започват да интерпретират. Но искам да подчертая, че ние в Русия сега оценяваме политика на Ердоган като много опасна и агресивна. И можем да очакваме всичко. Дори военни постъпки. Как оценявате работа на Турция в войната в Сирия? Тя е... Защо последните 2-3 години започнаха да се развалят и нашите отношения с Турция във връзка с ситуация в Сирия. Последните 3-4 години, дори малко повече, Турция взе курса, линия на поделение на Сирия, на разпад на Сирия. Те дори планираха някои райони на разпадаща Сирия да включат в състава на Турция, във връзка с тяхна османска идеология, неоосманистка идеология. И Турция привнесе много негативни неща в ситуация в Сирия. И поддръжка на Даеш, или ние казваме ИГИЛ, и тази поддръжка и материална, и физическа. Да, лекуването на ранени, резерви, които се поставят, людски резерви, човешки, и наоръжаване и т.н. И това неизбежно привело к сукоба с Русия, което се изрази в този случай с нашия самолет и най-страшното, най-гадно от турското ръководство убийство на летец. Това е дори не самолет, а това организиране, унищожаване на двама летци, но един беше спасен от нашите специални сили, този беше убит. Това неизбежно стана във връзка с тази политика на Турция, която реши като, знаете, не знам как на български има такъв звяр, шакал, ние казваме. Чакал. Та политика на чакал. Нещо да ухапи. Нещо, което вече е паднало, да отгризи. Нали? И тази политика е приела този сукоп с Русия. Възможно ли е да се случи и задържи обявеното тези дни прекратяване на огъня в Сирия, планирано за 27-ми? Още повече, че беше казано, че ударите срещу Ислямска държава и Джабхат ан-Нусра няма да спрат.
А в същото време пък имаше данни, че Турция подкрепя джабхата Нусра. А от друга страна, тя самата, Ердоган, заяви, че не иска от списъка на страните, срещу които няма да има огън, да отпадат кюрдите. В смисъл, тя иска да продължава да атакува кюрдите. Според вас как ще се развие конфликта и възможно ли е да се задържи това примирие? Да, вътрешната ситуация в Турция е много тежка, много сложна. Там се води почти гражданска война. Нали? На 22 загинаха 22 турски лици от този атентат. И това е много тежки загуби. И ние ще се стараем това примирие да се удържи как можно повече, как може по-дълго. Това е официална линия на нашето ръководство и ние ще се държим тази линия. Но шанс да се удържи, шансове не са много големи. И от страната на американците, и, как ви правилно казвате, от страната на турците. Турция има свои интереси. Сега Турция губи, нали, Курди, Алепо, туркменски планини, туркмански планини, всичко губи. Нали? И ако така се продължи, вътрешните позиции на Ердоган се отслабват и за него ще дойде политическа криза и може би и отставката или падението. Нали? И затова ние очакваме от Ердоган агресивни някакви акции. Той не се съгласи с примирие, нали, и с курдите. Така че ситуация е много сложна, но Русия ще се старае активно да работи за реализация на това примирие. А според вас какви са шансовете за създаването на нова кюрдска автономия? Било то в Сирия или в Турция? Автономия, ако става дума за автономия, шансове има. А за държава? А за държава, мисля, че много малко. Първо, американците поддържат курдите, но не идват на това решение да създаде една голяма курдска държава. Предполагам, че тяхната концепция да бъде 2-3 малки автономии или държави, ако може да се каже, курдски, но не една голяма обединена. От друга страна, те не искат Турция да се стабилизира, защото стабилна Турция започва да проявява самостоятелност от САЩ. Така че за курдите, нещастни курди, ситуация не е много удобна. Нали? За тяхната мечта да бъде една държава няма сега условия. За автономии условия има, но сигурно те мечтаят не за тези отделни автономии, а все пак за една държава. В всеки случай турски и сирийски курди. Сега ще прочета, за да не сбъркам нещо, част от една информация, която ни беше изпратена в телевизия Алфа. Тя касаеше транспортирането на военна техника от порта в Бургас с кораб, пътуващ под турски флаг, до Одеса. Като след това не го писаха от Одеса, като след това техниката била предадена на украинските силоваци, които се дислоцират на юг до границата с Русия. Твърди се, че тази групировка, на която е предадено, влизат в нея бойци от турската организация Сивите вълци, както и представители на ИДИЛ. Участие в приемането на оръжейната пратка е взел и бившия глава на Меджлиса на кримските татари Мустафа Джемилев. А той по-рано беше заявил, че Турция ще окаже помощ за решаването на кримския въпрос. Очаквате ли нови провокации в Украйна спрямо Русия и как бихте коментирали информацията за участието на бойци на Ислямска държава сред украинските екстремисти? Но за наоръжаване. Оръжие идва от всякъде, в това число и от България. Не само за Украина, но идва и за Сирия.
И идват и медикаменти и други ствари. Например, на сирийската армия 2 или 3 пъти в госпитали на терористи намираха медикаменти от български происход. И в Украина идва оръжие, които купуват или препращат през България. Това е първо. Друго, в състава на кримски, татарски, националистически формирования има и турски екстремисти. Те са повече също от кримско-татарски происход, от преди 150 години, но те са турски граждани. И има такива от Сиви вълци или от други организации, но има. Трето, провокация ще има. Ще има провокация. Отново искам да кажа, че Съединените щати поддържаха този преврат, по-точно организираха този преврат на Украина, не заради включване на Украина в Европейския съюз. Те правяха това, за да спре развитието на Русия като нова световна сила, нали? Нова стара световна сила. И тази задача остава. И Украина ще се използва за реализация на тази задача. И значи провокации ще продължат и в отношение на Крим, и в отношение на Донбас, и на южните райони на Русия. Няма никакво съмнение в това. И те работят, и аз с пълна отговорност казвам, че такива провокации има почти всеки ден. Почти всеки ден. Тази организация с този полунормален човек, който се казва Джамилев, правят такива глупости. Нали? Но тези глупости, блокада, електрическа блокада на Крим, прекъсват автотранспорт и т.н. Но тези глупости не дават материален ефект, но създават едно напрежение между Украина и Русия, едно напрежение на граници на Крим и Украина, на фронтова линия между Донбас и Украина. И те ще продължават това да правят. И ще правят това непрекъснато, докато не получат отговор. Отговор, нали, преди 2 години Путин е имал среща с този Джамилев. Това беше един отговор. Той не поиска никакви компромиси. Значи отговорът ще бъде друг. Когато човек не разбира, както ние казваме, не разумее, значи трябва да править мозги ему. Поправить немного. Чтобы они стали на место. А станет на место от одного сильного удара, можно поставить мозги. Така в мозъка, в съзнанието да се наредят нещата. Да, они выстроятся в нормальный ряд. Иначе это приводит к экстремистским проявлениям, из-за которых гибнут люди, возникают большие проблемы между государствами. Има ли опасност от глобален конфликт според вас? От глобален конфликт? Има голяма опасност от глобален конфликт, има опасност от възможный въоръжен конфликт с Турция. Има много опасности сега. Много. И ние преценяваме нашия институт конфликт Русия-Турция като 50/50. И българи трябва да разбират това, че България е в този регион. Много близко. Много близко. Но дори няма да има въоръжен конфликт, но този конфликт се продължи в други форми, икономически, информационни, подривни и т.н. И българския народ пред избора. Не е избора президент или премиер-министр, макар че това е тоже също важно, много важно. Но пред избора все пак България с каква цивилизация иска да тръгне в своето бъдеще? Или въобще иска ли да има бъдеще в България? Затова трябва да мисли всеки българин и всеки руснак
Иска ли Русия да има свое бъдеще, своя цивилизация, или тя иска да стане материален, как се казва, подложка, да? Материална основа или материална храна за англосаксонска цивилизация, която ние мислим, която вече умира, но като умиращ звяр, много агресивно. И сега всеки българин, всеки руснак, всеки сърбин, всеки грък, или как? Гърк. Гърк. Трябва да мисли за това. Ние преди избора. Стига толкова да чакаме. Ще дойде Иван и ще помогне. Трябва сам да се помага. Трябва сам да се помага. За мен България е втора родина. Аз страшно много обичам България. Тук съм израснал, нали, като православен човек. Нали? И аз, когато идвам в България, виждам българи, да, и виждам, че той е българин, а не второ, трето издание на американец или пето издание на бельгиец, или не знам какъв. Виждам българи, искат да се говори, да дружам с тях, да получавам нещо от него. А когато виждам българин, пето издание на американец, за какво ми е? Аз ще отида в Америка и ще говоря с първо издание на американците, с американците. Разбирате, и сега България пред избора с каква цивилизация иска да тръгне в бъдеще. Иска да се запази като България, да? Значи трябва да тръгне заедно с Русия. И ако не иска да се запази като България, ако се иска да се каже своето родово име, своята история, от своите заслуги, от своите поражения и победи, може да тръгне с американците. Те ще се опитат да направят от българи американци. Това е избор. Друг избор няма. България сама не може да тръгне някъде. Къде ще тръгне? В този свят. И тя трябва да се определи. Все пак ни от една основа, от един корен. От един корен. Но измислят глупости всякакви там. Не са славяни. А какви са? Славяни. И ние не сме чисти славяни. Никой не знае кои са били руси. Не са били славяни. Дошли при нас, дали нам името и изчезнаха. Дошли протобългари в България, дадоха име, дадоха черни очи и изчезнаха. Същото. И при нас руси не са били славяни. Разбирате? Ние имаме една съдба. Ние происход нас еднакво. Получихме име от тези хора и няма ги. И не знаем кои са били. Точно не знаем. Откъде. Но имаме една мисия. Русия има мисия. Аз веднъж ми казаха, че Русия има мисия. Американците има мисия. Ние миналата година 3 пъти имахме дискусии в наш институт с американски много известни политолози. От група на Кисинджера и от група на Централно разведвателно управление. ЦРУ, ЦИА. Това е 2 групи. Макар, че тези, които от ЦИА, казват, че те не са от ЦИА, но ясно, да? 2 групи политолози. Начало с Том Греми. Много известен политолог, дясна рука на Кисинджер. Много добре знае руски, знае руска култура, език, всичко знае. И по няколко 3-4 часа, 5 часа непрекъснати разговори, нищо не можем да намерим общо. Искам да се договорим, но не можем да се договорим. И той казал, и всеки българин също трябва да знае, както всеки руснак. Ние сега на руснаци обясняваме това. Той казва, ние ще се договорим, няма проблема. Вие трябва да само едно да разберете. Съединените щати на Америка имат мисия божествена. Оттам казва. Тази мисия ние отговорни за целия свят и ние ще ръководим целия свят. Ако ние изключителен народ, как е на български изключителен? Същото. Най-сложното такива думи, като стена, изключителни, те са еднакви. И ти мислиш, това не е българско или българско. И каза, ние сме изключителни.
а ние изключителни. Да? Ако вие ще се съгласите с това, ще се подчините, няма никакви проблеми. Казвам, вие трябва да се откажете от тази мисия, защото тя не е реална. Той казва, Том Грим, ако ние се откажем от тази мисия, ние ще се разпаднем. Съединените щати ще изчезнат. Това е тяхната идеология, това е техен стержен, как се казва стержен, позвоночник, гръбнак. Това се държи. Това държи Америка. Разбирате? А ние не можем да се съгласим. За какво ни Господ дал такава голяма територия, такива възможности, такива потенциали, такива запаси? За какво? Да се подчиним на някога? Не, няма смисъл. И ние имаме мисия. Русия. Каква е тази мисия? Ние трябва да бъдем алтернатива за тези хора, които искат да направят свят като едно цяло, с един народ, едно правителство, един народ, една култура, един език, всичко. И това ще умре. Нали? Ние в училище, още от училище знаем, че свят се формира от борбата на противоположности, от конкуренция. Ако няма, всичко умира. Нали? Всичко ще загине. Да? Както и комунисти казваха, ще направим един комунистически рай и живот свършва. Нали? Както и така. И ние имаме своя алтернатива, своя мисия, да отговорим с създаване на своята алтернатива. Която беше преди 1917 година, Русия е била възточна православна цивилизация. Ние сме били алтернатива на западна цивилизация. Както Византия е била алтернатива на западна цивилизация, на свещена Римска империя. Нали? България, тя се на предната линия, на сукоба на две алтернативи. България, Сърбия, Румъния, Приднестровие, те са на фронтова линия. Тук е разлома. Те така го и нарекоха някои хора. Тук е битката. Да. И България трябва да се разбере. Тя може да бъде в състава на англосаксонската цивилизация. Някои тук хора викат, че могат. Но и при нас някои тоже казват, и ние също, ние сме европейци, ние сме американци, нам ни харесва. Но като цяло ние не можем да бъдем. Ние имаме друга мисия. Ако се откажем от тази мисия, и ние ще загинем, ние ще се изчезнем. Няма да има Русия. Ще има 15-20 някакви квази държави, квази територии, квази протекторати. Нали? Аз ви казвам веднъж в Французска академия военна, аз се изказвах с лекция. Един политик дойде при мен след лекция и казва, аз разбрах защо Бжезински казва, че не трябва от руснаците да правим европейците. Вие съвсем друг менталитет имате. И аз казвам, какво ще правите с нас? Ще ви дели на 15 държави. Отворено. Известен политик. Открито, да. Тъй като в Европа започнаха протести, възможно ли е някакво обединение на народите, на тия движения, които се противопоставят на американския диктат в Европа, да извоюва все пак някаква своя суверенитет, да си върне всъщност своя суверенитет на пук на американците и осланяйки се на тази цивилизационна алтернатива? Знаете, аз съм възрастен човек, много възрастен човек и мислех, че няма да живее до това, което сега виждам. Идват при нас французи, италианци, чеши, немци и казват, вие сте наша надежда. Просто това не е веднъж месечно. На всяка конференция, на всяка кръгла маса, във всяка наша
посещение на западни страни. Хора казват, на улиците казват, Русия, вие сте наша надежда. Тези хора, преди малко бяха при нас французи, които преди 25 години бяха страшни антикомунисти, антисъветчики, как ни казваме, антисъвет. Сега казват, ние с вас, с Русия, не чакаме вас, идвайте при нас. И това са стотици, хиляди хора, милиони. В Париж миналата година вървим по улице, говорим няколко човека на руски език. Спират ни французи. Аз във Франция много често. Това първи път миналото го спират руснаци. Путин, Русия. Давайте. Защото не искат хора да се подчинят. Приказки, че Русия искат да подчинят някакви държави. Не искат, само каним. Айде с нас. Но айде с нас, но вие сами трябва да се борите. Ние не искаме да правим от българско освободително движение марионетки. Да плащаме, както американци правят. Защо този посланник вика, аз ще водя борба с руска пропаганда? Защото те правят тези неща. Американска пропаганда, купуват вестници, купуват телевизионни канали, плащат на 50-60 хиляди българи пари, хонорари, кариера. Те правят. Ние не искаме така. Тази работа няма успех. Ако ние по американски начин ще работим. Ние само искаме сами българи, сами словаци, сами сърби, сами руснаци. И на нас не стигат пари. И аз бих искал да получа от някъде за нашите акции. Не. Както говореше моя духовния наставник, който умрял, же архиепископ Алексий, с деньгами каждый может, а ты попробуй без денег. И ние пробваме, и ние печелим. Не те печелят с милиони. И къде е успех? Какъв е успех? Всичко е съмнително, нали? Те решиха, че спечелиха хладен рад. Приказки спечелиха. Нали? Се обрадваха, 10 години един пияница оглавява Русия и ние се радваме. 10 години минаха и все започна отново. И ще започне. Аз казах на един западен политолог, говори, стига толкова, говори, не ли ви омръзна 1000 години одобрявате нашата централна Русия със своите хора? Тук милиони лежат, французи, немци, всички има. И вие пращате нови легиони в същата земя. Тя вече добре одобрена. Добре, нека предположим, че съпротивителното движение в България, така общо, ако наречеме, всички групи и организации, които се противопоставят на американския диктат и искат да са в добри отношения с Русия. Ако предположим, че те наберат достатъчна сила, за да започнат да се променят нещата тук, то тогава има хора, които се притесняват, че американците ще се опитат да потушат това съпротивление силово. Ако се случи такова нещо, възкачване на съпротивата и потушаване силово, тогава каква би била реакцията от руска страна? Както по време на Априлското въстание. Като руска-турската война. Ако не би било... Виж какво... героизма на българите по време на Априлското въстание. Какво? Някои хора казват, за какво? Малко сили, защо загинаха? Если не их жертва героическая, не было бы русско-турецкой войны. Они погибли для того, чтобы Россия пришла сюда и разгромила османов. Если бы они не поднялись на восстание, ничего бы не было. Россия не пришла бы сюда. Нужен был подвиг народа. Да, именно от народа подвиг нужен. Тогда придет. А если ждать, что кто-то придет, а мы будем ждать, то получится, что мы такие же завоеватели, обыкновенные завоеватели. Почему мы не пошли дальше Донбасса? Почему не взяли Мариуполь, не дошли до Киева? Это очень легко. 1 неделя, 5 дней, и ничего не останется. Почему не пошли?
Да потому что население там дальше, в своем большинстве, оно не хотело этого. Не иска. Да. Не хотело. Такие настроения. Мы что, должны прийти как оккупанты? Мы не хотим быть оккупантами. Так же и в Болгарии. Если народ поднимется, и будет сопротивление, конечно, Россия... Ще застане на страната на сопротивление. Но если оно не будет, и будет только сидеть и ждать, и говорить, ну вот, придет дядя Иван, он вам покажет. Такого не будет. Защото има чести настроения, че примерно част от танковете, които се вкарват тук, всъщност не са за провокация, а срещу българското население при евентуални ексцесии. Сигурно. Има такива тълкувания. Не трябва да мислим за американци, че те са вълци в овечия шкура, как се казва. В кожа. Да, в тази кожа. Затова възможно е такова нещо. Ние само едно казваме. Всеки народ решава своя съдба. Други само помагат. В този момент, когато ние казваме кулминация, помага. Но всеки народ решава своя съдба. Избира такива хора, значи вие сте избрали. Не избирате такива хора, значи вие не избирате. Нали? Да, има манипуляции, фалшификации, но все пак вие избирате. Вие не предлагате друга алтернатива. Вие не предлагате. Искам да кажа, че ако искаме истинска България, тя сама трябва да направи някакви крачки, да бъде истинска България, да се противостави американска експансия в България. Ако не се противопоставя, значи избирате американски път. Так казваме за руснаците. Но ако искате да се подчинявате на американците, Бог вам судия. Ако не искате, айде да станем твърдо и да кажем американците go home. Елате в Америка, имате голяма територия, всичко имате там, какво правите тук? Защо ни четете лекции? Ние сами специалисти за лекции, можем да четем. Аз искам да се извиним пред българските телезрители, защото цяла година не съм бил в България и поразвалих български език, макар че го много обичам. И малко се уморих в края на деня. Иначе правих тези грешки не специално, за това, че така... Всичко се разбира. Благодаря много за интервюто. Да.